So then I thought, probably none of them are true. И тогава реших, че най-вероятно при това положение нито едно от тях не е правилно. And at that moment the church bell rang. Точно тогава удари камбаната. And I walked into church an agnostic. И когато влязох в църквата, вече аз бях невярващ. A few months after that I went to Sweden as an exchange student. След няколко месеца отидох в Швеция по една програма за обмен на студенти. And that was a very good place for a new agnostic. И това беше идеалното място за един новопокръстен в неверието. This was in the 1960s. Това беше през 60-те години. And only 5% of the population believed in God at that time, as now. И само 5% от населението се определяха като вярващи тогава в Швеция и проценти същи и сега. But after about 7 months in Sweden, след 7 месеца в Швеция, I read an English novel called The Razor's Edge. Тогава аз прочетох един английски роман, наречен Острието на пръснача. And this was about a young American man in search of truth after World War I. Там става дума за един млад американец, който търси истината. Това е годините след Първата световна война. He thought there must be some truth which is all satisfying. И той искал да намери истина, която да е удовлетворителна за всеки го. So he studied theology. Той учил богословие. He studied philosophy and psychology. Философия и психология. He went to England and studied English philosophers. Отишъл в Англия, за да учи английска философия. Germany and Spain to study other philosophers. Също в Германия и Испания, за да се учи на други, на техните философия. But he couldn't find what he was looking for. Но никъде той не е намирал това, което търсил. So he finally got on a ship to get a job, a ship going to India. И най-накрая се оказал на един кораб, който отивал към Индия, за да си намери работа там. And there on the ship going to India, he met a Swami of the Ramakrishna mission that I belong to now. И на този кораб той се срещнал с Свами от мисията Рамакришна, същия орган, който държи нашия гост. And the Swami began to speak to him about Vedanta. И тръгнал разговор между тях за Веданта. And there he found what he had been looking for. И тогава той открил това, което е търсил. So I told a friend of mine at the time in Sweden. И казах един мой приятел в Швеция тогава. That this is what I want to do. Ето, това е което искам да направя и аз. And he said, no, nobody does that. It's just a story. А той ме отвърна, стига, това е само една история, никой не прави така. I said, no, this is what I want to do. Не, това е което аз искам да направя. So I was just a student, I couldn't get on a ship to India. Още бях студент, не можех да се кача на кораб за Индия. So I went into Stockholm and asked for a book on Vedanta. Отидох в Стокхолм, за да търся книги за Веданта. And they only had one book. И намерих само една. And it just happened to be a book printed by the Ramakrishna mission that I belong to now. И тя се случи книга издадена от мисията Рамакришна. And on the back of the book it told a little bit about Vedanta. И на гърба на книгата беше написано нещичко малко за Веданта. There it said that Vedanta believes all religions are true. И там се казва, че Веданта счита, че всички религии са истинни. That religions teach different things through different stories, different languages. Че религиите ни разказват различни истории на различни езици. Different rituals and different mythologies. Имат различни ритуали, различна митология за тях. But they're all pointing towards an unnameable, an indescribable truth. Но всички те сочат към една неописуема истина. A spiritual truth. Духовна истина.
And so I thought, my goodness, here's a religion which faced the same problem I did. И си казахме, това е точно този възглед, който аз имам, искам да постигна. But they came to the opposite conclusion. Но те стигнаха до противоположния извод спрямо този, до който аз бях достигнал преди. I concluded that since all religions are different, they must all be untrue. Аз бях решил, че ако всички религии са различни една спрямо друга, то никой от тях не е верна. But here they accept all of them as true and explain why they are different. А тук пък наопаки казаха, че всички религии са истини и обясняват защо те изглеждат различно. So that was the answer to my first serious spiritual question. И това беше отговорът на моят първи истински голям духовен въпрос. People have asked me, well, if all religions are true, you didn't need to leave Christianity and become a Vedantist. И хора са ме питали, добре, ако всички са религии са истинни, защо тогава човек не може да е католик, да живее като ведантист? And that's true. И това е верно. But it's just that here I found it explained in ways that were most meaningful to me. Но аз намерих начина, който носи най-много смисъл за мене. That doesn't mean it would be the most meaningful way for everyone. Това едва ли е начинът, който е най-смислен за абсолютно всеки друг. It was just a personal decision for me. Но това си беше моето лично решение. But it does point to the first thing I want to mention, that India has to offer to the world. Но това е първото нещо, на което аз искам да спомена, това от нещата, които Индия е предложила на света. And that is a new view of religion. И това е именно новият възглед за религиите. The original Vedic view of religion was оригиналният, първоначалният възглед на ведите за религиите that religion is one thing. Е, че религията е едно нещо, and people do it in many different ways. Но хората го правят по много различни начини. In other words, religion is one aspiration of the human heart. Религията това е стремежа на човешките сърца. And a universal aspiration of the human heart. И това е универсалното, всеобщото стремение на човешките сърца. And people pursue it in different ways. Но хората го преследват по различни пътища. And that is necessary. И това е необходимо да е така. Because people are different. Защото хората са си различни. People's likes and dislikes are different. Симпатиите и антипатиите на хората са различни. People's temperament is different. Имат различен темперамент. Some people may be artistic and love ritual and lots of symbols. Някои са по-артистично настроени, те си падат по ритуалите, символите. Someone else may be more an abstract thinker. Някои хора предпочитат абстрактното мислене. And I want to deal with just a philosophical expression of truth and try to realize that. И те ще търсят философското изказване на истината. And people in different countries have different cultures and different ways of explaining things. И хората от различните страни имат различни култури, различни начини да обясняват нещата. So there's a very famous statement in the Vedas. Има едно много прочуто изказване във Ведите. Ekam sad vipra bahudha vadanti, which means that truth is one, sages call it by many different names. Това изказване, че истината е една, но мъдреците я назовават с различни имена. So that idea in the Vedas that truth is universal, but there are many expressions of that truth. Казвам с други думи, истината е универсална, но има различни начини за изразяване на тази истина. That is especially needed in the modern world. И това е особено необходимо за съвременния свят. Up until 100 years ago, people grew up generally in one place. Преди
стотина години хората по правило